В ексклузивно интервю за телевизия БАЦ, лидерът на Възраждане Костадин Костадинов заяви, че е време да се спре с агонията на този парламент и да се отива на предсрочни парламентарни избори. На въпрос на телевизия БАЦ, търсени ли са за разговори за третия мандат, лидерът на Възраждане отрече да са търсени от президентската администрация. Какво още каза лидерът на Възраждане Костадин Костадинов специално за телевизия БАЦ? Вижте в следващите минути. Да започнем от тук. Вие в момента имахте брифинг. Какво ново около този брифинг, господин Костадинов? Новото е, че успяхме да постигнем една много сериозна победа в Народното събрание, а именно успяхме да постигнем съгласие с всички останали политически сили в Народното събрание за предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост и съответно запазване на българските въглищни централи, които 40% от тях трябваше да бъдат закрити след година и половина. Това е нещо, което вие работихте отдавна. За тази кауза ние се борим вече повече от 2 години и се радвам, че днес успяхме да свършим тази полезна работа, макар че работата е свършена само наполовина, защото Народното събрание прие решение, с което задължава правителство на България да предприеме действия за предоговаряне на плана и запазване на тецовете, но тепърва вече самото правителство трябва да направи това. Okay. Ще чакаме резултат. И какво... Излиза, че партия Възраждане обедини политическия елит в България. Точно така. Партия Възраждане обедини политическия елит. Нещо, което, разбира се, в нашите официални медии трудно ще срещнете, защото там пропагандата говори нещо съвсем различно, но истината е, че точно това успяхме да постигнем. Така. И тепърва ще постигаме още такива победи. Така, пожелавам ви го. Други важни новини около вас. Сега се умуват политически елит и обществото и социолози, умуват на кого президента ще връчи третия мандат. Търсил ли ви някой от президентската институция за разговори, вас от Възраждане? Никой не е търсил, а това на кого ще даде президента третия мандат, знае само президента. Мисля, че ще го разберем съвсем скоро, то си има срок. И в понеделник най-късно мисля, че ще узнаем всички тази новина. Значи има още една новина. От президентската администрация не са ви търсили. Да, не са ни търсили. Ако ни бяха търсили, не изчакваме. Тоест не очаквате да ви връчат мандат. Не очакваме. Вашата прогноза, ще има ли трети мандат или въобще нещата твърдо отиват курс към пресрочни избори? Трети мандат ще има, разбира се, но той няма да е успешен. Така че отиваме на избори в края на март или началото на април. Говори се, че ще бъде, че в крайна сметка ще има правителство и това ще е правителство на хартиената коалиция. Вие какво знаете по този въпрос? Не мога да съм толкова уверен като тези, които казвате, че го говорят. Според мен няма да има правителство и ще отидем на нови избори. Тук се базирам на публикации от столични медии, включително и Медиапул беше публикувал информация, анализ, че единствено хартиената коалиция може да състави кабинет в рамките на това Народно събрание. Не, много други безпринципни коалиции могат да се направят, но в момента няма такава политическа сила, която да е готова да извърши такова политическо самоубийство, така че за трети път казвам, третия мандат няма да е успешен и ще имам нови избори. Така, горе-долу, кога да очакваме предсрочните избори? Края на март или началото на април. Така, и какво, на 2 април. И какво следва след новите предсрочни парламентарни избори? Какво ще реши това на страната? Това зависи само единствено от български избиратели. Аз няма как да знам какво мислят българските граждани на 100%. Мога да знам какво мислят избирателите на Възраждане, които искат Възраждане да е първа политическа сила и да управлява държавата самостоятелно. Новината от тези дни, че американци щели да има договорка, правителството, американци да строят нови блокове на АЕЦ Козлодуй. Ами точно това в момента обсъждане в Народното събрание. Буквално след минути трябва да бъде гласуването и това за пореден път ще докаже, че всъщност тук не се намираме в Народното събрание, се намираме в някакъв филиал на американския конгрес. Така изглежда отстрани. Така е и така е. И така е. И какво правим в тази ситуация? Борим се. Борим се да управляваме държавата и да отхвърлим унизителната американска зависимост. Финално изречение. С какво настроение Възраждане отиват на предстоящите предсрочни парламентарни избори? В момента най-важното нещо за нас е да съберем половин милион подписа за провеждането на референдум срещу въвеждането на еврото България и запазване на българския лев.
изборите единственото нещо, което трябва да предизвикат, е да доведат Възраждане на власт, защото всяка една друга политическа сила ще доведе единствено и само до страната, до национална катастрофа, към която ни тикат вече упорито американците, които управляват държавата последните 33 години. Вие с какви компромиси бихте направили на следващите предсрочни парламентарни избори, за да има най-после... Няма да прави. Единствените интереси, които ние защитаваме, са българските национални интереси, а с тях компромиси не може и не бива да се правят. Ясно да има, вероятно, вие сами не може да направите правителство. Говоря за следващото. Това ще кажат българските избиратели. Нито аз, нито вие може да го знаем това. Ясно, добре. Благодаря ви за този ексклузивен коментар.